Ой! Ей, готов се забрав трак. Какво ста? Ето се. Бум! Как го премазах? Или само един ще се качи. Не, не може. Някои хора правят хайсто е за злато, други ги правят за домати. Айде! Отиде домати. Потъпено. Чето ги няма. Между другото горе. Давай, то ще не. Здравейте всички, аз съм NoTanksica47. Значи чекайте сега малко. Имаме двама човека, аз съм пилота, а вие сте граунд тима, така ли? Добре. Добре. Това ще видим. По-добре аз да не съм пилот, всеки случай. От сега ви го казвам. О, вижте тежки бандюги. Ние сме граунд тим. Вижте ми герой колко е секси. Мога да се сложа... О, е това ще секси. Бронежилетка. Повърче ли ще съм? Черно. Легам да повърче. Ооо, с тия маски. Ready to play съм. Тежко тиксо. О, я да се увием, верно, с някакво тиксо. Е, това е жълтото тиксо. Къде е то? Аз съм с лозва палако. Аз нямам жълто тиксо. Не съм бил по-готов никога с това тиксо. Аре, ще взема е това, crime scene, айде. Добре. Оле, няма мога да различавам, бе. Аз съм лесен запознаване, че съм шефчето, между другото. Айде, дайте реди да почвам. Реди сме. Ох, аз съм пилота ли, това няма да е хубаво. Ти сам си поиска. Не, повярвай ми, ако аз бях пилота, няма ще да е хубаво. Аз съм пилота, обаче доста е. Много бързо ще свършва. Ай, ти скърти клавиатура и всичко. Айде в количетата. Къде е моята? О, отваляме количката. Найс. Секси има по една количка? Аз смисъл има само три коли. Не знам, аз си мятам при лич. Айде. Окей. На Мазарат. Къде сме? Ей, Ники, че пати ли си? Гле, какво става? Аз виж готика. Чакайте, аз мога ли се кача при готика? Не, аз трябва да съм самичък, май трябва да взема пилота. Аз май съм пилота. Защото тази твоята ми се стори много сексуално. Кастемизиране, защо не извадихме ни салниката? Да ги дръпнем. Да, да, да. Трябваше. А, тя си обе... Кефа, ма как тя ни обясняват какво трябва да правим ние такива... Да, точно ще така... Директно. Аз се загледах. Сега ще ги избием всички, взимем парите, тръгваме. Избием всички и след това задаваме въпрос. Маккензи Ерфилд. Там сме. Оп, тук знаци не зачитам. Така. Накрая ще... Накрая ще има... Ой! Трябва да тиме при Маккензи... Никич, карай към летището, брат. Аз трябва да отида на летището, май да взема самолета, а ви трябва да направите нещо друго. Аз мисля, че това съм го играл преди 100 години. Слъши ми. Трябва да развеем гащи на летището, не бе? Правилно? Тук ще има дрифтарион на себе. Това нещо не мога да го контролирам. Тук леко... Влезнахме в неприятното място. Оф-роуд, но. Тук ще заредим. Зареждаме. Продължаваме. Охо! Кило в кок? Да, някакво кило кока стана тук. Само кило ли? Те са някакви аматьорите. Тук ескалираха нещата. Аз ще ми е напряко. Оп! Ето така. Уау, тап! Сега тази кола направо. Не беше толкова изчислено това, ме. Мислих, че не е толкова високо. Е, това е добро на мен. Обаче вижте какво става. Продължаваме. Вие ли сте заорани от зареве? Да. Да, да, аз излезах като... Тук май няма да му излезна. Ай, това така 4 по 8. Оп. Ай, тежко, тежко. Да, да сме вузил. Можем ли също? Да видя какво ви се случило. Да дойде. Я, може ли... Гледа, колко съм смотал, нужда да ми напряк, като се забих. Да дойде да взима направо. Ооо, излизаме, май. Или не. Представи си как сте заорани в някакви камъни. Да. Аз съм като дебил, просто... Е, сега излизаме. Тежки камъни. Аре, оно колко ме е. Не, има няма, тук сме заорани. Добре, ние не мога ли да сменим колата? Мога да се върна да ви взема, ако искате. Били в някакъв храст. Еми, не можем. Аз съм спокойно, мога да си гледам. Сменим ли колата? Еми, да, това няма. Освен с чука да обърна. Край го ти отръпнахте. Тие бетонните храсти ли, бе? Е, сега взема на кола. Не, вече сме в пустината. Има една отзад. Давай да я вземете. Ооо, добре, добре, а ти ще караш този път част нещо. Добре. Спанах тежко. Ти няма повече да караш. Не, аз съм пострелян. Сега не мога да гледам стрима.
Гочо! Как го направи тия човек? Стана се! Направихте! Иде! Ние до два те гледаме! Назад, ако не ти направиш на друг раз! Премятания! Аз си карам в... Ой. Карам си в пърс пърсън и изведнъж нещо стана, човек! Ле-ле-ле! О-хо! Към магистралите! Само да, отнесех някакъв е кактус, погледнах назад и те гледам летиш. Сега си представям как умираме 4 пъти на този хайст. Да, аз съм сигурен. И накрая си казваме, добре, че не играем с рандоми. Ой! Ей, готов съм за рафтрактора. Какво става? А вие вече се биете, ние тук в харастото имаме. Ние си пътуваме. А, бим се, тук е някакъв трактор. Биете с трактор ли, момче? Да. Ще го наредли. Не съвсем, нещата ескалираха. Някакъв реднек тежко искаш да ме преплеска. Ние може 2 км и половина и евентуално се присъединяваме в купона. Ви падате. Ако сексия ни хареса. Ако не срещне. Трябва да си облечем това. Има гангстерион е тук, да ви предупредя. Сложихме тиксото. Тиксото, брат, то че нещата станаха сериозни. Сложи ли, да? Кой направи си лъсва? Ние до 3-4 дни пристигаме, момче. Не! Голфрона. Сложих тиксто. Сега внимаваш го. О! Фу става на тук, бе? Вижте, вижте, аз съм шефа. Аз съм пилот. Добре, вижте какъв е плана. Вадите си златните калашници и учиваме тук и трябва да откраднем Велум, който и да е това. Велум? Велума? Добре. Добре, аз съм с тежко снайпер, и оне. И само не умирайте, защото имаме един живот. Това не звучи много добре. Това, да. Аз това също май съм го гледал. Почваме ли ги тия или? Оу! Лобичка. Това май е да отговаря на въпроса. Да бе, аз май съм го играл това, ама... Внимай гото, защото има грамата. Ого, те от другата страна минава. У, те са боя. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Там не умрете. Не вземе като Рамбо, защото... Супер са. Супер са, но отдалече ги... Показвате се за тъга очите ги цепта. Да-да-да, леко и легално. Леко с гранатите, да. Ой, някакъв метна нещо, внимавайте. Само няма да пише, брат. Бомбериони. Само няма да пише, брат. Тиксото е OP. Я направя малко first person. Давай тиксото, добре. Ни дава плюс 5-8. Аз направо ще ги фланкна в такъв случай. Минало те са тук. А, не ти пречи, отзад идват от време на време. Да, да. А, той физ... Аз съм влизам. Йоп, аз съм тук. Ние тук и не... Ей, каврон! Охо! Ел те, каврон! Айде! Чакай да ги убим тя в далечината първо, дайте си в далечината. Да. Ехе. Той имаше перфектния план да се покаже пред всички. Откритото поле. Така... Чакай, чакай, това оръжие е супер. Погина, жалко. О, зад нас. Ще им да ги разчистим. Зад нас ли има? Аз ги погнах тя. Да, разчистим. Оправи ли? Амтоа! Аз не го виждаме, това храст тук. А то виж къде бе тук което? Не. Да бе, ти не го ли видя? Ало, сериозно. Ау. Снейкери, оне. Чай. Има още един зад нас. Къде някакъв праща точно подкрепление, момчета. Въпросът е, искам да крада и да бягам ли? Кво да правя? Аз качам в самолета. Да, кради и бягай. Да. Бая съм. Ние ги задържам, бе. Съм много... В самолета се качваш и изчезваш ли, брат? Изоставяш ли? О, не. Няма да ме изоставам, те дойдоха отпреде. Сега ще ми бухнат, ще ми убият самолета сигурно. Няма, аз ще ги избия. О, то с помпата на пълни главнята. Те дойдоха двама. На това колата му застана точно пред това, бе. Аре, подавай се. Идвам да избутам. Още коли обаче. Идам да му избутам колата. Няма така, бе. Аз съм на половин хелт, трябваше да си вземам... Аре, умирай, брат. Трябваше да си вземам кола. Аз съм на много малко кръв, бе. Как се ядяха бафнички? А, отем някъде. Момчета, убийте ги тия вляво, моля ви се. Аз те пазя. Да мога да излизам с самолета. Коли си ти позелам? Ето като има убиват, помаш! Ето се. Бум! Как премазах! Яш тук всичко. Я лежи, бе. Изчисти сме ги, бе. Ой, я пътам това кола. Ей, но на етри много приятно съм оцелили да не кажа къде. Това кола отпреде, май е проблем. До парата, ма, кое е бой. Чакай, ако трябваше да преместим. Ударна сила, тежко кадилаче. Бум! Изи, охо! Е, от какво е направено това? От какво е това? Самолета ми се заклещи върху някакъв. Може да влезнем и да преместим просто тази кола, не толкова сложно да става всичко.
Оп, тук взех още. Изхвърля се. Взех 33 лева. Добре, пазете се да не възгазя сега само и аз тръгвам на там. Давай. Аз не знам какво се качвам. Парички се събират. Да, бе, събират се по някакви пъти. Внимавайте, момчета, излитам. Айде, гала хъфа. Айде. Готю пилот 2017 ли? Отлетя той. Знаете ли какъв е проблема, че после май трябва да кацам. Аз за това кажа, че по-добре да не... Да не съм... Аз успях да кацна без колесници. Давайте, трябва да си ходим. Айде, джипарата ли се качваме? Да. Айде. Не знам за вас, ама намеря героя ми, никога не е летял с самолети, в момента след едно има Паркинсон. Много трепери. Да трепери. Тук оградите за нищо ги няма. Добре се получи, добре се получи, избихме ги супер. Добре. Ние даже не умряхме. Дай да сменяме автомобила. Това нещо е много бавно. Ех, е. Добре. Ще сме тога. Вие сега къде трябва да ходите? Аз трябва да го закарам до хангара, сам това ли? Сега ще ми каже, предполагам. Не можеш ли да взема с мене? Вътре, в самолет. Ще е по-яко, да. Има едно място поне. Ще се возим в самолет. Да, факки, ще се мре да мрем всичките. Ако искате да се върна, тук има още една. Не мога да кацна. Мога да кацна, ако искате. Така при тях на ета напреста. Ако можеш. Добре, къде трябва да ходим всъщност? Мари, ще пробваме верно да скачиме при него още. Да, трябваше да направим едно това. Чакайте, чакайте, чакайте. Има надежда. I want to believe. I want to believe. Сложих waypoint, идваме. Джиткай си. По-добре, кацни. О, ще гацна толкова нежно. Тук можеш да скупиме домати и краставици. А, можеш да. Кацнах. Е, това е. Оп. Чакай сам да паркирам малко. Не, тя бронята теж. Тук е нещо барче не си ходи гледам. Обаче вижте, това е екосистема, всичко се проветрява без на драйвера. Да, да, идеално. Идва ти при мен, аре. Е, не мога слова тиксото са. Имам покът на колата си. Аз го махнах и... Аре, как се махаш с... С G, да. Неща... Хайде, през гостинята. По-сигурно. Оооо, както са! При мен нещо пичено. Оооо! Нехме в краста и ние, да? Кой е това в далечината? Това сме ние. Кола? Това е кола, която се върти по таван. Опитаме се да направим смарт. Хаштаг идваме! Ако нещо се върти, това сме ние. Да, ако виждаш някоя кола, която се държи странно на пътя, значи идва. Това ми изглежда много страшно, не мога скачи. Да може. Сега няма да мога да се качиме, нали знае? Това ще е най-тъжно. Да, сигурен съм нещо. Или само един ще се качи, друг ще се. Не, не може. Е, това е. Перката, брат. Направо. Перката. Съседите забрави в този момент. Чао, момче. Чао, момчета. Аз се тръгвам. Повече нямаме повече животи. Да, да, да. Съм се изключи за този момент. Леле, леле, леле. Ако още някой пипни пъдеката и това е. Добре. Помлан. Общо се кара, обаче факта, че се измислили така, мислите, че вие не може да скачите вътре при мене. И трябва само да чакате, докато аз сътя просто. Нещо, няма да ни е скучно. Имаме кактуси, о. Имаме кактуси, имаме потрошена кола. Какво повече му трябва на човек? Мога да имам при доматите. Да, айде. Да, да си вземем от бабата да си купим домати. Айде, не доматите. Да имам салата до вечера. Като натиснете Р за тази другата мобилната камера, изглежда се едно самолета, с което тя се движи с точно 3 км. А ти как си направо ги разцепваме, то дава експириенс. Чакай някой влак само на ни приключи тим лайвовете. Да, това ще бъде много кофти. Накъде бяха доматията, сам някъде. Даде ми плюс 200 експириенс за Cruising with Players. Аското. Какво тук сега си къртим, както си, изтригаме храсти. Търсим домати. Да. Аз пинавам покрай някакъв спич, дед много иска да не плаща за кабелна. Има 500 сателитични. Наистина, къде бяха доматите? Някъде насам. Ой! Лех, само да не приключим. Бяха някакси извън града. Ама, да, не съм сигурен. Ох, още къде трябва да хоря, аз съм умори да летя, бе. Не да видим, а тук? Не, няма тук. Къде са верно тия домати, бе? О, виж, там има чедърче, бе. Там някои спирката хора са опънали някакви чедърче. Някои хора правят хайсто е за злато, други правят за домати. Еми, кога правят?
така. Шопската салата е важна. Пристигнеш, няма ли да пристигаш скоро? Аз не съм спрял да летя. И съм над, съм над тази високата сграда. А, не бяха ли тук до морето? Откъде до извършно? Аз сериозно? Просто трябва да прилетя на права черта. О, ето ги! Ето ги доматите! Айде на доматя. Охо! О, тук е един ема, се взем директ. Идват някакви маскирани с тиксо. Що стават? Дърви сузи. Само една диня. 2 кила домати. Добър ден. Виж го, той е супер спокоен, няма проблем. Чакай, колко чушките, колко са килото? Аз мая ще взема и чушки, момче. Е на прост прът, не? Усещам какъв този епизод, на моя епизод ще има 2 million years later. И след как кацам. Ние тук се заболяваме с домати. Няма по-тизър тук. Абсолютно. А, его, то остана. Сега, момчета, идва момента на истината. Дали ще рестартим сега? Това нещо е доста, че му съборихте тук щагите. Той си тръгва и други домати. И се тръгна направо. Ай, Ванка, що се тръгна? Що се отказва от магазина? Чакай малко, отида до туалетната, ехе, и това храща. А той сигурно ще се изяка тук в храста. Да. Няма ли къде ще го проседа? Развалих му прикритието. Добре, бе, защо така ни изоставя? Аз ще ходя тогава си открадна домати. Нали? Имам една добра новина. Йоло. Пристигна ли? Домати. Да, пристигнах и кацнах, бе. Сега просто ще карам по земята, за да не мога да катастрофирам. Опа. Явно не трябва да карам по земята, защото се заорава самолета. Айде! Отиде домата и си. Ти ще вкара. А това при мен се транспортира направо. Отива! При вас плавно ли върви магазинчето или да. Някаква на кадри се? Потъпено. Айде. Аз буквално карам самолета по земята от страх да не къде стъпирам. Охо! Какво се това тук е? То мерджан от всякъде мина. Ооо! Е, е, готово се връща да си вземе магазин. Кацнах момчета. Каца ли? Добре, бро. Къде трябва да дойдем? Какво правя? Такво си. Предпомен трябва да дойдем при теб. Не знам, някакъв пич дойде и вика, ще ти взема самолетчето, нямаш проблемчета. Пипна го и ми каза... О, ето е. Ето го. Домати. Перфектно. И тази физиономия моята. Ето е. Да, готика платинум, дето просто летеше в права линия. Право напред през пълната мап. 15-20, ако искаш. Да, да, easy man. Yep. Не знам как се справих. И ледо. Вие се щупихте на хайст така. Той не мога да фане бонга, моето момче. По кой лежи? Тук ще му се кицам. Аз маеш съм единствено на треса на този хайст. И най-якото начин е, че... Слушайте, има история. Аз докато, значи дръпнах си в играта, не мога да пусна мисията, защото мой е на гармян. И като въинвайтвам, първият човек във френдлиста ми се казва Bong47. Случайност. Шанс. Случайност, не мисля. Случайно идея, изглеждаше много добре даже. Ой, е. Да. Ебой. Там попаднахме на някакво много странно място. О, не. Аз къде съм скатан фъгъл? Тук има супер яки маски, бе. Аз съм зомби. Чакайте, бе, на мен май ми забия нещо. А, добре. Аз съм зомби. Спотник съм аз. А това е. Чакайте сега, първо да си слоеме... Ето е. Аз пак съм си с тиксото. Ама зомбито, готика е много яко, бе. Класик монстър, си мумия мога да съм. Или вампир. Аз съм Дракуля. Аз съм скелетер. Аз съм генгста Дракула. Или съм джихадист, е. You came to the wrong. Good motherfucker. Трябва да си направя една хубава кола за хайсто, защото си купувам само някакви бутилки, ги кастомизирам малко и... Става тежко после. Как излизам обаче? Трябваше една тежка бронена колица. Знаете ли при мен кое е смешното е, че като почне мислята ще си сваля маската, да си сложа маската ме. А не, аз избирам. Ето ми го нисанчето, е, това е друго. Тук пак една кола по-малко. Тук трябва ли да се разделим или този път? Ми... Всъщност не знам, на мен пише, че трябва да открадна някакъв... Трябва да открадна някакъв, да. Затворнически автобус. На всички ли това ви пише? Да. Еми, айде. Айде да се запутваме. То Саша ни даде. Чакай, на всички... Другата посока. На всички ни пише, че трябва да открадим автобуса? Да. И сигурно... Ама той е затворнически, сеща се. Там ще има затворници. Да, ба, чисто ново беше. Отиде.
Ох, това сватка колко хубаво изглежда. Да, храсте, наистина са много хубави. Я сложи маска. Чакай, ще ми трябва другите. Не, я пусни на first person и погледни. Oh my fucking god! На цял екран. Момчета, от какво са направени тези храсти? Ударих един храст и ми хвърлих на капака и вратата. Всеки има своята собствена история с храст. Имам един проблем и той е, че има 500 полицая тук. Тъй, че трябвате ме. Идвам, идвам. Аз е така много, много несъмнително ще се обикарам зад. Да, да вземем тези сателитни чини и да ги приберем и да ги продадем за желязо. Стига се въргаляме. Скъпери, ова. Не мога да с това. Аз тук карам пръстилни поина. Тук с това не бити, бабко ми не знам. Добре, гледай се кой е схемата. Тук трябва да откраднем този автобус. Проблема е, че Никиче и... Имах хеликоптер между другото горе. Да, и то ще стане мазало, като излезнем от така. Да, и като решим да ги избиваме. Падне го в нека строеч. Какво направи, бе? Само като... А, то е точно над нас. Леле. Трябва някой да свали хеликоптера. Имате ли... Да, имам, имам. Само да стигне веднага... Спокойно, аз имам план. Аз съм Делман от Team Fortress. Само трябва да мина пред него и да го блокна. Добре, ама по-скоро ти предлагам да ги изчакаш, те да дойдат и тогава да действаме. Да, така ли искаш? Почи съм там. Виждам затворето. Не, той знае. Ама той не само, че знае, ами то отгоре като ни подпука. А не, то отгоре ще го погребем веднага, само автобуса да не избегаме по дам. Значи правих стрес тест на колата, да не си мисли, че нарочно. Ясно. Идвате? Момчета, да, казах в затвора без да искам. А, не, затвора, не, не, в това, в... Съжалявам, но тенк не се задържах. Ти уби шофьора, братан. Може би. Добре, излизаме. Ето, аз съм при вас. Да, дочини да съм. Това беше пътуване и половина. Аз съм точно зад вас. Добре, ще ги забавям. Фак. Добре, но те дали ще свършат тия полицаи, дали не трябва в някаква друга посока да отивам. Те са адски, те се отпред се спалват пови, не знам как ще да, ги трябва. Да, аз това си мисля, че те просто се спалват. Да, те просто се спалват. Не, трябва да прибегам. Но може да се обадим на лестернята. Или понеже сме в кайст. Това ли по време на самия такова? Ако беше толкова лесно. Идвам. Идвам. Много са ни цели колите. Да, това е краш тест. Мале, много е бавен тоя автобус. Аз добре? Се чувствам спрял. То в момента май не виждат, не виждат. Освен, че е бавен, много се обръща. Виждат ли, виж как хопи се спалнах отпред. Да, да, да. Да, бе, много гадно, как ще избягаме? Ами трябва да избягаш някъде, където има град и да завиваш много според мен, не знам. Добре, или някъде в планините. Град... Да, между другото и в планините в Арат. Трябва, ами, трябва хубаво, да... Ай, изчезвам от тук. Трябва да карате по път, където като видиш... Наляво. Ема не, аз ако се кача там горе... Ще приключвам в някакъв там горе да се кача. Да, предснявам се, че този рейс не мога... Управляваме много добре. Той е супер, няма невре. Не ме е самотно в колата. Откраднах си една. Оп! Аз размазах тук. Добре, тук да минем това отгоре. Или не? Ами то не е ли някакъв е релс? Да, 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 да. Давайте към най-близкото граче. Ма някакви ферми, ако успеем да се скрием вътре. В домаците. Тук сами се набиваме. Да, да, да. А между другото има някакъв... Чакай, тук има някакви улички, тук някъде да, може да... Да, тук не мога да мина в дясно. Да. Ето, давай, тя се скатах някъде тук. Не, тук те тръгват ли отзад между другото? Да. Не, а да, далеч. Аз мога да... Нещо ще ги баламосвам, ако искаш да пробвам. Хубаво, че не знам. Пробвайте да ги убивате нещо, да не... Аз съм в доматите. И не ме виждат. Не, идеята е, че No Tanks не трябва да стреля по това, май. Полицаите никога. Ами аз не стрелям, бе. Аз ги избивам. Аз не добре, обих, съм ги стрелял, между другото. Аз тук ще правя някаква плажна разходка с автобус. Мен ме... спряха да ме гонят. И мене е отдавна, защото се скрих в пустинята. Так избягал обаче... в доматите. Добре, убих ги тия, които ни гонят. Не, не, има още едни. Има ли? Чай, че тук стана... Ти брат, какво направи? Ти май докато ги убиваш, няма? Те дойдоха и двете коли при тебе. Тие са май последните, ако ги убиеш. О, не, идват още... Ооо, идват още три коли отгоре. Добре, давай, давай. Готио, какъв е тоя монстър трек. Ама тук е щупен на живото моста. Ай, ние тук се набихме. Те ме преследват мене по плажа. Аз не мога мина от никъде. Аз се върна, знаеш какво? Да, да, мога се върнеш, аз ще ги взема с мене. Обаче те идват.
Идват ли? Подгонеха ли? No thanks. Ако аз взема автобуса, мене ще ме гонят, бе. Не знам. Я ще да го искаш, ела да го вземеш. Разменяме ти тази кола, подарявам че. Добре. Айде, излизам. Добре. Менка ме човек, OXL, разменям автобус за джип. Аз ще ги бутам сега тук. О, това колко добре е бързо, брат. То сигурно също е супер бавно на сравнение с този рейс. Не направо най-бързо. Полицайите не ме гонят. Само трябва вие да избягате, само избягайте. Добре, да, добре, добре. Аз избягвай вече. Ники, чакай, ще се качи при мен да отидем някъде. Да слизам да им отвличам внимание. Ой. Не, не, ти трябва да ги изгубиш. Да, ооо, госо. Чакай, чакай. А сега ги изгубим. Ще погонят на тебе. Ела да ти покажи къде са доматите. Айде. Но тенки сега тръгва с камера. Чакайте се. Има ли полицай тук? Добре. Има при мен, а добре, те са навсякъде. Само оп, трябва да ги изгубя няма. Да. Чакай, че много вероятно си изгуба и главата. Намерих една пътечка, мога ли да се кача с автобуса по нея? Изгубих ченгета аз. Супер. Добре, чакайте. И аз съм на път. Не, автобус се обърна помощ. Дръж го. Не, пак. Добре. Оправи се. Не, искам да го кача по една много тясна пътечка. Колата ми стана на кайма, леле. Моите не знам как ще функционира. Две страни полиция. Хайде, момчета, качваме се. Кво става тука? Зад, криеме се. Човек се. Така паркираме елегантно. Е така, тази колата как си беше? Паркираме елегантно и следващо нещо. Добре, че има полицай, тук бавно се обръща. Оп, ето! На кого са му нужни врати? Сега трябва да направим, да помогнем на това. Да. Камиона, да отидем на това място. Идвайте на автобуса, момчета. Време е да ходим на училище. Давай, идвам на автобуса. Ще как се правят ножове от четки за зъби. Къде е автобуса? О, тук има най-яката количка ли? Чакай, част от правилите. Къде е автобусът? Виж какво кола има. Да. Газе, доматите! А какво ми е гепи? Зима. Ай, ще го караха. Какво ще правим сега? Да, аз закарам автобуса, аз съм най-добрият шофьор. Всички знаем. Вижте каква джипка готина. Може да, чакай, аз се кача при мен. Аз съм готин. Айде, време за училище! Това е джипка. Не, с джипка ли сте? Айде в автобуса. Не, ако искате карайте. Да, ние допричиняваме животи, момчета, така че трябва да се внимава. Лекичко ще е. Аз тази джипка сега, ако спре някъде ще се разрива. Ще трябва да правим лека преплесквация. Махи са колички! Колко е готина тази джипка? Къде я запрати? Ама бъс! Много стабилна джипка. Чакай, какво се вижда вътре? Мога ли да те видя? О, ти си вътре! О, чакай, че е верно да се видим вътре. Много е готина. Какво значи BPS пилот? Малко искате ръбушена, ама. Вие осъзнавате ли, че докато бягаме с автобуса сме отишли буквално на другия край на мапа? Да. А не къде трябва да отчерим. Еми. Трябваше да взема GTR-ката. Та джипка изпреварвам тук от аварийната лента. Домати! Абе върви джипката, не. Аз не мога повярвам, че автобусът е толкова здрав, между да изглежда като нов, само отгоре малко очукан. Може би, защото ли? Да пак се е потъркалял малко с него като мен, докато се качва по една супер тясна е. Малко капак е надигната, но иначе е перфектен. Върви ли? Върви, това е важното. Много е бавен според мен този автобус. Да, много е бавен, това в реалния живот не са долу бавен. Качваш се и караш. Има ли, чай да видим колко пише. Пише, че карам с 65-70, ама кое това, мили? Да. Само 70 мили са това. Няма как да е толкова бързо. 70 мили по 1,6. Аз всъщност ако натисна F, мога ли стана от седалката? Не! Не! Можеш, чао. Не, ако умреш! Ле. Умря ли това? Не съм. Та кола за тебе са босна, в другата кола и всичко лагна. Може ли се не умирите само? И сега натискаме. Та кола се побърка. Та кола там рази физическата убивиш. И сега се зрояваме в някакъв храст, нали? Да. И всичко приключва. Оп! Ооо! Да не предизвиквам съдбата. Да, внимателно. Аз на синглплеера карам супер бавно, блъскам се в някакво ръбче, човека ме фърка и докосва един знак и умира. Разреш ли? Супер бавно такова. Не, почти сме само. Да, ние сме на 1 км. Даже и ми играчи пускам. Рей, къв хубав автобус е. Ние сме на километър и 900.
Защото сме бавни. Да. И 800. Не можете ли да навържите нещо? В принцип трябва да ви помогнем, но вече сме там. Чай, сега ще ви помогна да ходя, не помагам. Това са най-скучните хайстове, май дет сме избрали за начало. Yep. Да, лети половин час с... Трябва да минем от някъде. Карай, още 2 часа автобус. Понтатка има супер. Полагаме като разучаваме маршрута, дали е безопасен. Оп, е тук. Оп. Абе, камионче. Я го засъчи. Опитах само ме изпреварят, много късно вече. То по-бързо. Покажи му къде е камерика. А, така. Оп. Чакай само да разсташ. Е. Тя представиш се чува failed. Your teammate died. Се убиваме за вратата. Пласта набоснахме както са. Ние сме тук. Помогнахме. Помогнахме много момчета. Аз да попътя ли да минаваме или да го карам през... Давай през пустинята. През нивата. През нивата, добре. Той ни пита всеки кара. Нещо как става. Само внимай храстите да не отмещават. Това нещо лети. Ех, е тук Freedom. Е, ми се пусна някакви синемати камерата. Оп. Ти представяш си, ходиш си из пустинята, гледаш някакъв автобус през катата. Сигурно ще помислиш, че шофьора е напълно окей. О, не. Леко се. Няма да се обърне спокойно. Задай му да фул енчаладас. Пърнем се отсреща един куста. И кой има табела? Отивам помощ. Леко! Не ще разправя. Не ще влезем в караванта на хората ще му. Какво направите? Влязохме почти в една каравана. За малко да унищожим на хората дома. Тук загряваме. Държи мускулите в кондиция. О, не! Се представите ли, нещо така се гличва и се разривявам. Пируети. Ох, това беше трудна мисия. Едва му селяхме. Много трудно, много трудно. И сега ще ми ако беше оттам, чето. Са само да не се налага един час да пускам. Не. А, та кола, що е тук? Е, това е нашето кола. А, добре, така става явно. Айде. Как хо, хо, хо. А, това Джимми ли? Право продължава. Това е Иван. То е много газон. Това е Иван. Баретата. Направо, бей ти учите. Много грозен. Ого. Е, да видя. Заеденичко. И пак аз, защото съм карал тъпия микробус, бе сигурно през цялото бе. Другия път на някой друг ще кара, аз ще воза сам. Нещо е тринайсет. Аз се наикъсил. Кръст е задал да вежа. Ама пак в крайна сметка да беха го оставили на дупен вместо този черен екран. Сме четиримата. Yes. Добре, аз мога ли да пусна? Пички пиандурници, но аз сте изтрезнали вече. Някакъв чалендж старт, achieve the highest number, melee kills on players. Ого, почвам. Айде събим. Ваше, какъв то са търба. Тежко мачете. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. След малко ще ви излязат каналите на всички тези господа. Някакъв ме смърт. Никич! Това е то. Включвам се. А клипът ви е хайде се знаете какво направите. Преплеснете лайк бутона. Също не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!